Започва мащабно превъоръжаване с модерно оръжие и бойна техника за борба с безредиците. Задействат се всички звена на административната машина, милицията, войските на МВР, партийните функционери до най-низко ниво, активисти от различни казионни организации, доброволци. Насилствено се изземат документи за самоличност, смъртни актове, сметки за ток, вода, ученически бележници, медицински картони. Създават се вътрешни войски с численост 2000 души. Многохилядни митинги, безредици, бомбени атентати на железопътна гара Пловдив, аерогара Варна, гара Буново. Осигурява се необходимия капацитет на местата за задържане. Изпращат арестувани в Белене, Бобов дол, Хасково, подписани със смъртни присъди чрез разстрел. Със заповед на вътрешния министър от 10 декември 1984 г. се нарежда да започне преименуването на български граждани от турски произход във всички окръзи, където има такова население. Само за 2 месеца са обработени административно и паспортно над 800 000 живи и умрели български граждани от турски произход. Иззети са книги на турски език от домове и библиотеки. Налага се контрол върху ритуални практики. Забранява се достъпът до религиозни центрове. Забранява се носенето на традиционни дрехи. За други обаче, чак така никога не е било. През 1989 г. държавният глава Тодор Живков призовава Турция да отвори границите си за своя народ. Започва голямата екскурзия, а кампанията Възродителен процес е в своя ход. Дядо? Ти пробвал ли си някога да се погледнеш в огледалото и да си представиш, че се казваш другаче? Какво правиш тук? Заведи ги при тях, те ще им разкажат. Аз сега ще дойда. Покрай болестта на дядо ми случайно се срещнах с тях. Ходещите истории на един народ. Аз това не го правя за парите. От баща ми съм го наследила, преди това дядо ми е събуждал цялото село. Хайде! Ставай, народе! Сега вече има аларми, има как да се събуждат хората, обаче традициите са за да се спазват. Хайде! Ставай, народе! Хайде! Его, от всякъде ми е окъсан тъпана, ама не взимам нов, защото ми е спомен от татко. Татко вече го няма. Сега и аз като нямам деца, няма кой да ми помага, няма кой да ме помни. Имам само брат. Хайде! Дай, народе! Като бях малък, нямаше асфалт по улиците. Само хора и животни. Моят брат-близнак като малък получи гърчи, от тогава главата му малко. И като видя, че преименуваха цялото село, се оплаши.
Сега като ми сменят името, ще остана сам, нали? Никой няма да ме познава. И като умра и в никой списък няма да ме намерят там горе. Няма да знаят какво съм правил тук долу, така ли? Това е само на документи. Не е така. Не. Може ли човек без име? Не. Моят татко, като тръгваше за Добруджа, така пълнише турбата с дрехи. Беше се порясал. Много лошо и кръв тече много. Какво ще стане с мене сега? Нищо няма да стане, бе, човек. Все същия идиот ще си останеш. Избяга в гората. Цяла седмица го търсихме. Той се скрил в една пещера, на човек не приличаше. Какво е правил там? Как е спал? Излъгахме го, че са си тръгнали. На другата сутрин му взех паспортата за него, се представих, че да му сменят името. И така. Преименуваха цялото село. А пък аз преименувах всичките овце. Ето, това е Мария. Това е Гергана. Ето е Иванка. И така. В един тефтер записах всичките песни и приказки на турски език. А в един съндък събрах спомените на цялото село. Кое е, на кого е, какво е, защо и го зарових отзад в двора. Отгоре написах бележка. Овие деца на бъдещето. Това е подарък от нас за вас. Помнете ни каквито сме. С обич, дядо Мемиш. Какво беше това, дето ни направиха, не знам. Аз от политика не разбирам, обаче от Мемиш станах мит. Мрачна работа. Татко, развързала ти се превръзката и тече много кръв, оправи я. Аз толкова време исках да вляза в партията. И влязох, и излязох. Защото се викаха турския въпрос да не се повторил, кипърския вариант. Откъде да знам? Кой знае какви са им били мотивите? То от омраза да е. Не е от омраза. Ама се за турското робство намекват. Той това не е. Автономност, държава в държавата, не знам. Обаче, като станаха тия работи с възродителния процес и като тръгнаха полицайите из селото да ни подслушват дали аджеба говориме на турски, да ни пишат актове и така да ни бият, и моя дядо мисля, че унемя. И не го знаеш, сърди ли се, не се ли сърди? Викаме, дебе, дядо, бе, продумай нещо, кажи някаква дума. Не ще. И напукна това, баба ми и тя взе, че млъкна. И после всички млъкнахме. И така сме живяли седмици наред като пълни идиоти. Няколко месеца преди да отворят границите, още работех в строителството. И отиваме в града, в една къща на едни баба и дядо, много добри хора, да им боядисваме. И какво стана? Не знам, явно са ни харесали или какво. И идва на следващия ден дядото и ни вика: добра работа, момчета. Ето ви 2 билета за театър. За отмора. И те, моите, се скъсаха да се смеят подир него. Викат, ей, къде се чул и видял магаре да ходи на театър? Я, вика, ги разкарай тия билети от тука. Обаче пък аз никога не съм ходил на театър. И взе, че ми трепна едно такова в душичката и си викам, ай, сиктир, сам ще си хода тогава. И
Така и стана. И си мисля сега, преди да отида в театъра, ще мина през новата баня. Ще ни направя сефтето. Е така да се измия едно хубаво, да мога чист да отида, да не мириша. И костюм си купих, защото си викам, може ли такова нещо? Ще седна до някаква градска дама, па ще се чудя, нея ли да гледам, сцената ли да гледам, зренята ли да гледам от срам. И влизам в театъра. А вътре едно такова, едно приятно, хубаво. Седалките, меки, удобни. И като станеш и те, хоп, е така, и се изправят по тебе. Гледаш осветлението, миризмата, едни такива бедни, особени, като в някакъв храм. Актьорите и те, хубави, говорят такова едно красиво. Гледай, и те са с чужди имена, обаче виж как на тях не им е страшно. Не им тежи, защото знаят, че е за малко. Значи, това да беше живота. Такова едно чисто, подредено. Ни с овце се занимаваш, ни бетон бъркаш. Обаче това, дето от Октай ме направиха Огнян, ами не е същото. Защото Октай беше ония, дето различава добро от лошо. А сега само лошото виждам. И като се върнах от театъра, отивам при тея моите аборигени, тея пияни на кирка. И седат и се ебават с мене, че съм ходил на театър. И аз като се ядосах и като фанах тая чаша, и като аз тисна и това като ме пореже, и ми шурна ми една кръв от ръката. Като минавахме границата, и народ, много народ, много смрад, едно такова кюто-куку, деца вика. И аз си затварям очите и си представям, че не съм там. Че съм на друго едно място, че съм в театъра и че ми е хубаво. И че всичкото това е само една роля. И че аз съм просто един актьор. Един човек си загубил името. Как е станало това, не знам. Казал си, голяма работа, аз нали съм си същият. Същите дрехи нося, говоря както преди. Нищо няма да ми стане и без него. Преместил се при нови хора в ново село. Приели го. Един ден влязал нашия да плува в езерото и краката му се сковали. Почнал да се дави. Добре, че го видели хора от селото, спасили го. После му казали каква била работата. Оказало се, че без да иска се избрал име на човек, който преди години се удавил в същото езеро. Уплашил се. Избягал в друго село. С друго име. Не го приели. Подминавали го по улицата. Децата хвърляли камъни по него. Крадели му парите. Всички го мразели. Разбрал, че си сложил име на престъпник.
Избягал и от това село. Не е шега работа името. Името прави човек. Едно време нашият Бог, вашият Бог, Богът на всички дал на човека земята и му заръчал да даде имена на всички животни. Дадеш ли име, даваш душата. На яйцето жълтъкът изгнива без черупка. И при човека е така. Аз се грижа за текето. Вече не помня колко години станаха, но всеки ден минавам. Шетам вътре и изливам вода в легена. През 85-та, като ни забраниха да се молим да ходим до джамията след преименуването, като аз от Нерима станах невена. Не смеех да си свърша работата и много ме ядеше. Кошмари сънувах всяка вечер. Какво да направя? Милиционерите обикалят. Ще отида, ще ме забележат и ще ме набият. А може и друго. Изчаквам да се стъмни. Тихичко излизам от нас и отивам да поседя малко в текето. Влизам през вратичката, сядам до главата на покойника и един път нещо стана, нещо чух. Не бой се, момичето ми. Не си сама. Господ е помислил за всичко. Ева, моят татко идва. Сега ще даде, сигурно той ще ми. Ами ако е милицията? Сякаш нещо присветна през прозореца. Като фарове на кола, но никакъв звук. Не бой се. Никога не сме сами. Все някой каца на рамото ви. Шепчи ни, пази ни. Его моя татко. Сега го усещам тук. Мисля да го сложи в шепата си. Толкова е маничък. И да го целуна. Не съм сама. Никога не сме сами. Прочетох си молитвата и се прибрах у дома. Нашите имали деца преди нас, кръстени все на мъртви хора. Българската традиция е да се кръщава на баби и дядовци, но не и на мъртвите. И точно месец след раждането и двете деца починали. Мама си казала, че няма да кръщава децата си на мъртъвци, а ще им дава само чангала имена. Така наричаме звънчетата, които слагаме на възглавниците на новородените. Нарекли кака ми Мелия, брат ми Месуд и мен Мелек, ангел. Моята майчица е израснала без баща. Било война. Взели дядо ми от къщи на крак. Върнали го мъртъв. Началото на 85-та е. Получаваме призовка. Незабавно да се яви в кметството за смяна на имената. Татко започнал да обикаля из къщата като луд. Всички мислехме, че е болен. Какво да правиш? Не можеш срещу държавата да се изправиш. В кметството, зад бюрото, наредени учителите ни. На времето им дадохме имена, каквито на нас ни харесваха. Сега, както си прецените, така ги кръстете, казал татко. Учителката се разплакала. Знаела историята на мама и въпреки това ни прекръстила. А войчо ми едва проходил, търчал из цялата къща, без да знае, че погреба татко си. Така станах Мария Ангелова Йосифова. Веднага си го записах, за да не го забравя. Повтарях си го като молитва. Мария
Ангелова Йосифова Мария, Ангелова Йосифова Мария. По-тихо всички спят къщи. Страх ме беше да не го забравя. Сякаш ще се загубя и няма да мога да кажа коя съм. Мама не посмя да се обръща към нас по име. Ориентирахме се някак по гласа. Малко преди да отворят границите, се състоя най-големия заговор в живота ми. По улицата обикаляха милиционери, следяха да не говорим на турски и да не се събираме на групи. Нарушихме всички забрани, за да гледаме филм на родния ни език. Героят на нашите съдби. Всички чакахме мига, в който ще каже: аз съм детето на мъките, за да заплачем в хор. Заплакахме. Момчето до мен ме хвана за ръката уж за подкрепа. Ама и той заплака. Същия този ми стана мъж. Оттам нататък нищо не помня от филма. Но това остана в паметта ми като най-хубавото нещо, което ми се е случвало. Най-хубавото нещо, което ми се е случвало ли? Влюбих се. Съседката. Накъдето и да погледна, там изкача, гледаме косо. Изпод завратката. Тя мъничка една, тъмна. Оженихме се по любов. Целият ми живот мина с нея. Аз приготвя листето, тя драсне клечката. Тя дои козата, аз се държа да не избяга. Малко е да се каже, че сме живели общ живот. Всеки живееше живота и на другия. Ево, тя си отиде. Не мога да повярва, че я няма. Да. Сега там седи и ме гледа. Кажи ме ги мисля. Сега съм сега. Татко си чакам. Едни долни гащи, риза, шалвари, чорапи, паспорта и чангалото. С живите можеш да се сбогуваш. С покойниците няма как. Преди да дойда тук, отидох до гробището. Там са всички. Мама, татко, баба. Не може набързо. Не знам дали някога ще се върна. Оставих ги на Бог. Бях си заделила място при тях, а сега минах да им се извиня, че няма да бъдем заедно. Заклах всичките овце. Не знам защо. И биш го няма, пак се скрил някъде. Как да тръгна без него? Уважаеми брати и сестри, скъпи селяни, съдбата е определящата сила на нашите животи. Нейно е решението да се родиме на тази земя, нейно е и решението да я напуснем, изоставяйки нашите къщи, покойници и животни. Не се отчаивайте. Ние ще останем в паметта. А бъдещето? Бъдещето е пред нас. Две години след това
При поредното връщане на делото за доразглеждане, Върховният съд издава указания да бъдат разпитани всички, които имат отношение към репресиите през периода 1984-1989. През 1998 година делото е прехвърлено от прокуратурата на въоръжените сили към Софийската военно-държавна прокуратура. Заради промяна в наказателно-процесуалния кодекс. През 2007 година делото е прекратено поради изтичане на давност. А до тогава обвиняемите Тодор Живков, Пенчо Кобадински, Димитър Стоянов и Петър Младенов умират от старост. Татко! Татко! Хайде да вървим заедно. Целият ми живот мина, докато те чакам. Как се вижда всичко от високо, а? Долу в селото, училището. Децата, Пак аз съм тук с теб. Вече сме навсякъде.